Здравейте, приятели! Аз се казвам Рокси и бяхме в един къмпинг и днес с моята приятелка бяхме в Луна парк и играхме, много се веселяхме. И сега за завършек и за изненада, което е най-якото нещо през живота ми, най-страшното, качихме се на виенско колело и е много високо. Да, вижте, ние сме... А къде сме? В кой град сме, Рокче? Сандански. Сандански, да, вижте колко е високо. Тук има едно футболно игрище и футболистите изглеждат като малки човеченца. А сега ще ви покажем. Сега сме най-отгоре! И виенското колело. Тук е най-якото. Падаме ли? Още не. Не знам дали се вижда, защото вече се мръква навън, но кабинките са затворени. Колко е яко зад нас. Кабинките са затворени, не духа от никъде вятър, затова ние си позволихме да се качим, защото ако беше открито, щеше да умрем от студ. Но този Луна парк е голям. Тук има и други атракции. Виенското им колело е доста луксозно, с такива мекички седалки. И са затворени кабинките. Само да не ни духа, ще си затворим тук. Прозореца. Да. И това трябва да светнеме. И там горе. И можем да стоим тук колкото си искаме време, докато да ни омръзне. Точно така. И когато ни омръзне, те ще дойдат и ще ни отворят. Трябва да светнем една лампичка. Ето тази горе. Но ти не я пипай, защото ще ни смъкнат преди да сме решили, че искаме да слизаме. Но е много забавно. Ето слязохме. Сега ще ви покажем другите неща, които има тук. Тук има влакче. От другата страна има въртележки. Тук долу се гледа. Тук долу се гледа прозореца. И тук вътре в тази сграда бяха батутите, на които скачахме. Ще ви сложим едно бонус видео в края на това, за да видите батутите вътре. На виенското. Беше много готино, обаче малко ни доспечата с един. Сега ще ви покажа атракциите. Ето го виенското колело, вижте колко е огромно. Има машина за юмруци. За измерва силата. Не се чуваш, Рокси? Тук какво има? Тук се продават билетчета за атракциите. Ето какво имаме. Виенско колело, блъскащи колички. На тези батути бяха Марти и Рокси. Бяха отвътре. Ето такава количка, която не я видях, изглежда готино. Въртележки. Влакчета. Външни батути, те не работят лятото. И тази въртележка. И сега ще ви ги покажем наживо, набързо. Това е влакчето. Това е тази въртележка. Тук вътре са батутите, на които и Марти и Рокси скачаха. Тук има игри. Най-различни. Тук има някаква друга кола. Там има още една въртележка. И нещо за скачане. И това са атракциите. Количките не работят. А там отзад е игрището. Това е. Защото е по-бавно, да бе? Срак ли те?
Много високо скачаш, Рокси. Нови срещи, абонирайте се за моя канал, слагайте много вдигнете палчета. До скоро! До скоро! Приключението на Рокси, Марти и приятели в Луна парк Сандански приключи и сега си тръгват. Абонирайте се за канала на Рокси, не пропускайте да видите следващите и видеа и приключения, откъдето и да отиде.